Здравейте и добро утро, драги слушатели! Сега ще разкажем за Фейсбук, нали, какво и какво мислите за Фейсбук. Фейсбук, създаден от Марк Зукърбърг, той е започнал през 2004, като той там е почнал в някакъв университет, е видял нещо, че нали, някакви снимки се постат и се правят, и той е решил да ги вземе, нали, да ги открадне един вид, да ги вземе и да ги направи така, че да се виждат и да се гледат. Нали, той е взел такива снимки, които са били на студентите, и тогава не е имало чак такива неща. И после е решил да си направи някакъв след време домейн fb.com, и оттам вече той се организира с някаква такава нали, вече държавната организация, която е била, за да може да му разреши да направи домейн, да направи всичките тези неща, които искал за Фейсбук. И оттам вече тръгват нещата за Фейсбук и вече почват да разпространява нещата по студентите и така нататък в университет. И така оттам започват и хората да гледат, да виждат. Той е почнал там някаква история, е поснал някъде за някаква историческа история. Хората са започнали учениците нали, студентите да го виждат, да го гледат, да го разпространяват. И оттам той е направил така, че да може да има Фейсбука, нали? Вече започнал да прави акаунти, да може да има парола, да може да имаш някаква снимка да постваш, да се слагат видеа и така нататък. В разработката си, която той е решил да направи, той е искал да може да социализира хората от целия свят и да могат да си комуникират, да се виждат и да си постат разни неща, и видеа, и снимки, и други неща. Вече в по-съвременния свят, вече в днешно време, има мета, която рекламата се прави, която може да си постнеш, да си сложиш банер, лента, да сложиш история, да си сложиш, да направиш някаква нали, платена популяризация от други реклами. И вече тук има и санкции, вече, които ако нещо не спазваш на Фейсбук, вече да ти се санкционира това нещо и да има големи санкции. Това е, което мога да ви кажа, да ви споделя. Фейсбук е нещо, което е интересно, нали, което за хората в днешно време се използва много и по целия свят. Той е печелил милиарди и печели милиони също е печелил. В началото е бил с много по-малко хора, нали, но пък все пак започнал нещо и след това вече те са го лицензирали, всичко е било както се трябва и са го направили така, че да бъде интересно и забавно за хората, да могат да си комуникират, дали ще от Канада, Америка, Щатите, Англия, Европа, Азия и така нататък, и други държави, Африка и така, Австралия, от всякъде, така че хората са го харесали, те са започнали да го, нали, да го използват, да си правят акаунти, да си правят бизнес неща вече и да се популяризират. Това е, което мога да ви кажа за Фейсбука. Той е бил доста така ентусиазиран за Марк Зукърбърг, сега е доста голям милиардер и милионер ли е. И от това печели, така че не трябва да се отказвате от мечтите си, действате, правите си ги нещата. Кажете какво мислите за Фейсбук, също месенджера, който е нали, направен, метата за бизнеса. Аз малко не го харесвам това метата, защото те ти взимат малко там нещо, което като се регистрираш пари, но ако искаш, не, то не е задължително да си го правиш бизнеса. Може да си направите обикновен акаунт, но е лошо, че към този акаунт може да си направите и друг, нали? Но не е отделен, защото това е малко не е окей. И така, това е, което мога да споделя за кратко и за късно видео. И кажете какво мислите за Фейсбук и дали ви допада и дали е по-добре от YouTube или не и от другите социални мрежи. За мен е по-добро, малко по-добро, нали? Не казвам, че е идеално, нали? Но е малко по-така с санкциите и така нататък. Добре, оставям ви и ви пожелавам лек ден от Радио О.